разплащателна агенция. Той идва тук. От него зависи сега дали ще вземем пари да си купим комбайн, следващия път вече да ни берете на ръка с комбайн. Господин Костадинов, председател на Асоциацията на памукопроизводителите в България, от него също зависи какви програми ще карат за памукопроизводство. Господин Делчев, знаете го, от Съвети за земеделието. Тук е кмета на Странско. Очакваме и други гости, но времето в страната беше така. Някои с областни управители имат срещи, журналиста. Господин, забравяхте седна там. Георгия. Господин Георгия, той е на текстилни влакна. От него също зависи да напред колко ще има ли няма. Значи, благодаря за вашето участие на гости, благодаря и за инициативата, която произведе нашите млади пенсионерки, все още млади и хубави, виждате ги с китки, с спокойни неща и пенсионерския клуб и читалището ръководство. Тук, знаете, в село Странско се провежда и Тракийски жатварски събор. Сега провеждаме това нещо. Следващите години дано вече имаме и комбайн. С комбайн след вас вече да пуснем и комбайна за прибиране на памука. Давам думата на господин Тодоров да каже няколко думи. След това господин Костадинов, ако искате. Благодаря. Той председателя Бай Петко каза всичко необходимо, но аз искам така само две неща да ви отбележа. Това, което се случва тук при него, като възраждане на този бизнес, памукопроизводството, наистина е нещо впечатляващо, тъй като знаем години наред, ние като деца ходихме по бригади, беряхме памуци, после го забравихме, нашите деца не знаят какво е това. А това е бялото злато на Тракия. С този памук семейства и децата са се учили, и къща са строяли и така нататък. Та, от тук нататък се отваря добра перспектива за тази дейност, имайки предвид това, което върви през службата, която представлявам, през разплащателна агенция. Има схема за подпомагане на памукопроизводството, която тази година стартира. За напред се очакват и по-добри показатели по отношение на безвъзмездната помощ, така че началото е поставено. Пожелавам ви успех, да сме живи и здрави, така да се развива и това всичкото наоколо, което гледаме да побелява от памуци. Поздравявам всички след 10 годишно прекъсване. Отново съм в Странско, защото тук много пъти сме идвали и на срещи сме били. Искам да ви кажа, че този сорт е последният сорт, който професор Божинов го създаде преди 10 години. Тие семена сме ги съхранявали 10 години. Значи кълнаемостта е много добра и казах, в Странско ще го посеем и той ще бъде новия сорт на европейската програма. От сега нататък ще правим други сорти с по-високи добри. На добър път! Живи и здрави! Да ви пожелая всичко най-добро. Бъдете живи и здрави. Дано Бай Петко така да продължи да е така новатор. И, както каза колегата, това бяло злато в края краищата е някакви пари, които трябват на всеки. Бъдете живи и здрави, всичко най-хубаво. Кмета на Странско ще каже някой. Той сега ми се сърди, но още е кмет, нали? Радващо е, че в село Странско така се засея едно поле от памук. Нашето детство, когато сме били ученици, студенти и така нататък, сме ходили на бригади. Сега е спомен, така се спомням, все едно, че пред мен се върви лентата. И занапред пожелавам на председателя да вземе една хубава комбайничка, така да се работи. Също и хората, които имат нужда да бъдат да работят. Само да комбайната да берете. Точно така. Тя има и място, като е много памука. И си докарате внуците да берат и те памук. Значи почните така на реждица да... Преди да почнем. Почвайте. Рано ранила велика Мари, рано ранила иде, бяло силице умила Мари, шарена кирка набрала, бяло силице
Мари, той на велика домаше, гледа за чума, Стоян Мари, той на велика домаше, гледам те, бяла велико Мари, гледам те и ти се радвам, мисли до утрена, мисли Мари, мене невяста да станеш, мисли до утрена, мисли Мари, мене невяста да